Здравейте, мои скъпи приятели от YouTube! Каптен Мимо тук за още един летсплей. Чака чунга, нимини мене хура, на. Само за Макдоналдс. Така, да започваме. Пълно текстуриране на пакет Джон Смит. Ужасно се цикля. Готови ли сте да счупим първия блок на това LP? Ще ми се да имах някаква бутилка, шампанско, нещо такова, за гранд откриването. Това е LP. Здраво става. Ужасно зацикля. Не ми харесва така като зацикля. Ужасно е. Може би защото съм на лаптопа си и записвам. Какво по дяволите? Ама защо така стана? Добре. Навичаме да има. Умопомрачителен разговор. Деца вика. Но защо така става? Чупя го и то пак си такова. Да, си такова. Също така, чухте бе, си такова. Пак така стана. Мраза го това глич. Ако Моджан гледа, моля ви оправете го, човече. Моля ви оправете го. Може и да изреди текстурния пакет. Добре, аз ще махна текстурния пакет. Две сега грозни. Не, хубав си текстурния пакет. Джон Смит. Долу на v9.7.zip. Хубав е това текстурен пакет. Препоръчвам ви го. Ако имате бърз компютър, а не скапан лаптоп, като мен. Например. Между аз съм с Optifine. Пак скучния облик на Майнкрафт. Но пък е класически, което ми харесва. Малко брезово дърво, естествено. Аз съм брезаджия. Това е първото ми видео. Добре, явно е за текстурния пакет. За трети път чупа това тъпо блокче. Маза като глич. Може би за по-напред, може би за видеота по-напред ще се кача Timber Mode. Знаете какво е това, нали? За тези, които не знаят, обяснявам. Timber Mode е когато щупиш едно блокче с брадва, едно блокче на дърво с брадва, пада цялото дърво, вместо да чупиш блокче по блокче. Това е Timber Mode. Скапано нещо. Така няма да стане. Аз се направя браво. Аз съм само за Макдоналдс. Както казах по-рано във видеото. Кратък тейбъл. Първата ми работа е да направя брадва. Защото просто не става да чупиш дърво с дърво. Ще се опитам, за сега ще направя 4 клечки, защото не ми трябва да повече да... къде там? Чакайте, ще си пипна малко настройките, защото очевидно е ужасно. Защо графиките са ми на фан? Сега ще ги направя на фаст. Не знам какво е това. Не ми харесва. Out, brightness, bright, fog fast, details, това не ми трябва, viewing, advanced OpenGL,
Animations, всичко на on. Quality, minimap style. Anti-alias. Animaps, on better snow off. On bounce on. Бо, това би трябвало да... Уоу, наистина е по-добре. Вау, по-малко зацикля. Леле. Трябва да правя това по-често. Леле, наистина. Взема изчила. Тук остана ли дърво? Не. Трябва да видим. Добре. Още дърво. Като чупа с брадва не става така, ама сега, преди малко като чупи с дърво ставаше. Вау. Леле. Наистина. Още дърво. Този епизод мисля просто да събера малко дърво. Добре, помени се. Не. Не съм. Леле. В този епизод мисля само да събера малко дърво. Да си копая някъде в планина, някъде нещо такова за слон, или просто да си намеря някъде под слон. И така. Между другото, аз съм голям фен на Емералда, както може би няколко повече от вас знаят. И затова ведох Seed Emerald. Сега ще видим какво става с това Seed, дали е хубав. Да тук не е зле. Планина. Следен склонче. Ето е планина. Това имаме планина. Имаме нещо. Малко склонче. Добре, не е зле. Насам какво? Да, към тревата. Какво има към тревата? Освен трева. Насам ми заслува нещо интересно. Още генерира света обаче. Честно ми зацикля хора. Не е зле. Това къче е приятно дори за подспон. Добре, мисля, че намерих подслон. Или поне временен, докато си стъпя на краката. Голямо дърво има ето там. Там. Има тиква насред планината. Вау. В този епизод ще се опитам да открия и въглища. Мисля да копая точно ето там. Да се копая дом. Ще бъде като елфите. Елфските домове. Не. Това е за... Ценните ми сърчица. В момент само да видя на каква трудност съм. Мили боже, аз съм на Peaceful. Тук имаме и приятна вода. Добре. Така с тейбъл. Ще направя една кирка набързо. Time to mine. Achievement get. Yes. Тук събера малко. Добре, добре, ще събера малко кабел. За бъдещите проекти. Да, виждаме.
За сега ще го направя само малко така 6 като кутийка. Или нещо такова. И стига да я омръзнам. Добре. Носи се като кутийка, докато се стипя на краката, както казах. Може би после ще довърши. Сега съм в ужасно голяма нужда от какво би да... дука. Силата на Cobblestone! Ча! Ще да потърся въглища. Оп, намерих. Не си мисля, че... Да, намерих. Вау! Точно до къщата ми има въглища. Вау! Където има? О, там горе има въглища. Леле. Добро, това сите. Хубаво. Оп, има още въглища. Добре, още доста въглища. Уау! Това се стреля чак. Всъщност къде се стреля не сега? Оп, добре, няма значение. И набързо, докато не се е стъмнило, ще се направя факли. Ще съм тук в инвентарията. Так. Пръчки. Дъските, пръчките. И так. Знай се. Оп, и вече превиших лимита, така че до скоро, до следващия